ist sicher, dass nur 14% der Bulgaren an unabhängigen Journalismus glauben. Das sind die blauen Anteile. 60% bestreiten, dass die Medien unabhängig sind. Jeder Fünfte ist unentschieden und einige geben keine Antwort. Wir haben bewusst mehrere Optionen für die Antwort gelassen, damit wir ein differenziertes Bild erhalten. Ich erwähne jetzt in meinem Vortrag nicht jede Zahl, Sie haben die Details auch in Ihrer Pressemappe. Natürlich denken die Menschen unterschiedlich, je nach Alter und Wohnort. Hier fällt auf, besonders die Einwohner von Sofia zweifeln an der Unabhängigkeit der Medien. Nur 7% glauben daran. Die Hauptstädter nutzen ein größeres Medienspektrum, sie nutzen das Internet intensiver und einige gehen seit Monaten auf die Straße. През тази година не се правеше толкова политика, колкото се търсеше отговорност на политиците. И медиите бяха сцена на този разигран процес. Обществото не издържа. Това започна още от миналата зима. Първите протести, които искаха да кажат, стига толкова правене на политика по този начин, нека да се поемат отговорностите до тук за правене на политика по този начин. Само да кажа накрая, че ако ги нямаше медиите и ако медиите не допускаха през себе си тази политическа враждебна реч, каквито впрочем очаквания имаше и в този смисъл те бяха и към Съвета за електронни медии, нещо като бяла цензура, да се овладее това говорене, Съвета не взе такава позиция. Защото смятаме, че част от свободата на медиите е правото им да отразяват враждебната реч, разбира се, при съответни правила, за да може обществото да е информирано за нея и нейните субекти. Но ако враждебната реч не течеше през медиите, ако целият този сблъсък политически и социален не се разиграваше в медиите, а в този смисъл не се виртуализираше и сублимираше, аз съм сигурен, че в тази година щеше да има политически убийства. Тази година щеше сблъсъците по улиците да имат характер на да добият част от трагиката на украинските протести. Защото медиите бяха една сцена, на която всичко това се символизираше, ставаше от реален сблъсък, символен и в някакъв смисъл обществото продължаваше да живее в границите на собствените си норми и самосъхраненост, защото всичко се случваше медийно, виртуално. Ако беше един век по-рано, България има, за съжаление, такива исторически спомени, щеше всичко това да има много по-тежки последици в физическата реалност. Така че в този смисъл медиите, според мен, извършиха една спасителна роля по отношение на тези мощни негативни енергии, които се генерираха в 2013 и доведаха до сериозни сблъсъци. До преди 24-5 години, когато аз се занимавах с по-задълбочени изследвания на медиите, всички стигахме до извода, че езика на омразата и враждебната реч е една от, може би, причините за наличието на толкова много конфликти, особено тук в нашия географски район. И че как ние, слава Богу, сме се опазили от това нещо тук в България. И ето сега, 25 години по-късно, когато вече нашата страна е с ясно изразена евроатлантическа ориентация, членове сме на Европейския съюз, на НАТО, споделяме ценности с още 500 милиона европейски граждани. Изведнъж се оказа, че ние трябва отново да се връщаме на темата за езика на омразата, за враждебната реч и за това как тя влияе върху начина на мислене и на действията на обществото. Не знам това дали е за хвалба или по-скоро да го възприемем като някаква възможност за момент на саморефлексия и действително да погледнем в себе си и да си кажем защо това е така и доколко е правилно. Европейската комисия прави каквото е според възможностите си да пресече подобни прояви от една страна на ксенофобия, национализъм, изразени негативни нагласи спрямо
етнически малцинства, религиозни, сексуални, хора с увреждания, хора в неравностойно положение и така нататък. Важното обаче да се знае, че промяната, тя трябва да дойде отдолу, от самите медии, от самите журналисти, от самите техни професионални организации. Никой отгоре няма да дойде да спусне някаква обща рамка и да каже, ето от утре вие трябва да се съобразите с нея. Просто защото това не е демократично и не се счита за зрелост. Някой отгоре непрекъснато да дава някакви нареждания.